Сега първо да изчакаме една от някакви хора, защото нали да си говорим само двамата. Не, че не можем, ама някакси не е нормално. Така. Искам първо да разбера от хората дали начуват добре, нали, за да мога да знам ако трябва настройки да се пипнат. Значи, това е Кърджали странство и да го наречем пилотен епизод на един проект, който ако се разви, Георги, ще бъде така една трибуна за кърджалици, както емисия Кърджали, в която да могат свободно да изразят своето мнение, да могат да кажат проблемите си без страх, без притеснения. Както и ние не цензурираме, ние сме известни с това, че при нас цензура няма. Най-големите проблеми винаги се изказват и се опитваме да ги решим. Снощи беше такъв пример с Анета, бяхме в Веселчани. Хората имаха проблем, ние бяхме там, както много други пъти сме били навсякъде. Но идеята сега не е за нас в Кърджали, идеята е като цяло за хората в чужбина. Да може и те да участват, да са по-така, как да го кажа, да се чувстват близки, въпреки че са далеч. Където Кърджали им е в сърцето, нека да усетят и чрез нас, че се опитва някой тук да направи нещо за тях и дай Боже да се върнат. Но нека да започнем по-далеч. Ние те познаваме, Кърджали те познава също, но все пак има и хора, които не те познават. Бих искал да ни кажеш малко повече за себе си. Здравейте от мен, на всички, които са и от град Кърджали и извън страната. Казвам се Георги Николаев Георгиев и съм вече три години в Народното събрание. В последните три народни събрания участвам като народен представител. В 47-то влезнахме за пръв път от партия Възраждане. От тогава аз съм народен представител. 48-то народно събрание, 49-то, сега след конституционните реформи, естествено все още съм народен представител, тъй като преди се разпускаше Народното събрание, сега остава да тече неговата мандатност до ново Народно събрание. На 45 години съм, да почнем от там. Роден съм в град Хасково. Завършил съм химико-технологичния университет в София. Инженер-химик съм като образование, специално с производство на стъкло, керамика и цемент. След което съм работил 16 години в химическата индустрия, в така наречения химкомбинат Димитровград или сега известен като Неохим АД, в цех за производство на амоняк. 16 години тежка химия, много тежко производство, много трудно, в което човек трябва да е доста концентриран и доста внимателен, за да може да контролира процесите, които се извършват в... Тоест ти си човек от народа, работник? Абсолютно. Човек, който цял живот се е сблъсквал с трудностите, с така наречения преход. Човек, който с двете си ръце и с знанията си е си изкарвал хляба. Всяка една стотинка е честно спечелена от мен. Това може да се провери, тъй като и доходите ми са прозрачни и видими за всички. Човек, който е отгледал две деца, едното ми е дете ми е на 16 години, другото ми е на 8, на 9, извинявайте, стана на 9 наскоро. И в момента завършва втори клас. Съпругата ми, естествено, в Кърджали се свързвам с съпругата ми. Това беше въпроса, значи откъде е жената, там е родата, така точно казваме. Така, да, точно така, ние в България така казваме, тази стара поговорка. С съпругата си от 2000-та година се запознахме в университета и до ден днешен сме заедно, така да се каже, едно щастливо семейство. Дай Боже и така да се продължи. Дай Боже на всеки му. Тук сега идваме и на един друг въпрос. Как се пресечи твой път с пътя на Възраждане? Как се случиха нещата? Кога? Честно казано, аз така доста време стоях извън политиката, тъй като един млад човек, който започнал работа, създава семейство в началото,
сблъсква с трудностите на живота, естествено не е достатъчно доходи. В България знаем всички как е, въпреки че аз и съпругата сме инженери, химици, двамата работихме в предприятия, уж престижни професии, а в крайна сметка се оказваше, че не можем да си платиме тока, водата и найема, не найема, ами кредита, който имахме. Режийни разходи, да го кажем. Точно така, режийните разходи, което всяко едно семейство посреща, нали, с две деца в България, колко е трудно да отгледаш две деца в България. И в тази ситуация човек е много трудно да посрещне тези трудности на живота. В един момент, като всеки един българин, естествено следях политическите процеси в страната, но не намирах за кого да гласувам, не намирах за кого да подкрепя. Естествено, винаги съм гласувал, никога не съм бил апатичен. Въпросът е, че винаги когато гласувах за някоя политическа формация, тя ме разочароваше. В един момент разбрах, че ние, всеки един от нас, трябва дейно да се занимава с политика, защото ние може да не я харесваме, може да не я искаме, може да не харесваме хората, които се занимават с политика, но в крайна сметка политиката се занимава с нас. Това е защото всяко едно нещо в нашата родина е свързано с политика и политически процеси. И тук идва тънкият момент. В 2018 година избухнаха едни протести, свързани с цените на горивата. Проведаха се така доста мащабни протести в Хасково област, Пловдив област. В Хасково област бяхме така чисто спонтанно граждани се бяха активирали и затворихме магистрала Мърица. Около 3-4 хиляди човека се бяха събрали. Аз си го спомням този протест. Да, най-вероятно много хора се го беше спомнят. Беше доста голям, много като хора за района. Да, точно така. Те участваха, между другото, много хора от Пловдив, от Стара Загора бяха дошли, от Хасково, естествено, от няколко области се бяха събрали. Граждани, които чисто се бяха събрали сами в интернет, без някаква специална организация. И аз тогава реших да потърся коя политическа формация стои зад този протест. Търсих, не намерих, така да се каже, организатор на този протест, но намерих една политическа формация, която дейно подкрепеше протеста и участваше с нейни членове. Това се оказа партия Възраждане. Тогава се свързах с господин Костадинов, срещнах се с него, разговаряхме и лека по лека започнах да следя формацията отблизо. Не се включих веднага, естествено. Първо исках да разбера какво представлява партия Възраждане. Дали е това, което господин Костадинов беше казал, партия на народа, която се бори за решаването на проблемите на българския народ и за ползата и в полза на българските граждани да работи единствено и само, а не в полза на чужди интереси или в полза на интереса на някой може човек. Може да прекъсна само. Ние вече бяхме виждали такива проекти. Да, точно, много прав си бил тогава в този точно, момент. Да, точно заради това и аз реших да изчакам известно време, няколко месеца, следих внимателно какво представлява партия Възраждане, проучвах ги, интересувах се, четях информация, гледах отблизо тяхната дейност и в крайна сметка прецених, че трябва да се разкува и да видим дали тази формация ще се окаже такава, каквато се представя. Или ще бъде поредното разочарование. Тук е тънкият момент да се каже, че след като се включих, аз продължах, нали, освен че започнах да работя дейно за партия Възраждане, разбрах, че хората около мене, които са събрали, хората, които са застанали до нас, лидерите ни, са също хора като мен, хора от народа. И тогава разбрах, че съм на правилното място. И започнах с големи усилия да създавам организации, да участвам в създаването на такива организации, да привличаме хора към каузата Възраждане, защото партия Възраждане не, тя е просто инструмента на всеки един български гражданин. Каузата Възраждане е важна, защото
без партията Възраждане ние няма как да участваме в политическия живот на страната. Тя е юридически инструмент, с който всеки един българин може да отстоява своите позиции в нашата родина. Естествено, всеки, който мисли като нас. Защото все пак има хора, които малко или много не мислят като нас. Те са, част от тях са заблудени от пропагандата, а други участват в пропагандата, която ни обяснява, че евроатлантическия път е единствен, както едно време ни обясняха, че примерно Съветския съюз и комунизма е единствен вариант за развитие в нашата родина. По същия начин сега ни обяснява, че Европейския съюз и евроатлантическия път са единствения вариант за развитие в нашата родина. Също така има и заблудени хора, които просто вярват на нещо, което чуят и, така да кажем, да, не възприемат идеята. За съжаление, голяма част от българския народ вярва в пропагандата, която се изсипва от различни телевизии, дали национални, дали други, субсидирани отвън, които ни представят информацията само в една гледна точка. И за съжаление, голяма част от българския народ вижда само едната гледна точка, или само единия вид, или само единия поглед. Тук вина имат и медиите, обаче. Еми да, защото те имат вина като цяло от гледна точка на това, че представянето на нещата някакси. Представят това, което са им задали собствениците или редакторите, които изпълняват желанията. Както казваш, един симпатизант, експерт е то човек, който е с тебе и мисли като тебе, другите не са експерти. Така вече казал. В този ред на мисли, ти сам каза, което мотивира да продължаваш лично те на борбата. Значи Мустафа Вели днеска трябваше също да присъства, но има затруднения до един. И той също е така изключително мотивиран. И също и в листата, както хората знаят, но не може да присъства в момента, надяваме се да дойде, но много се надяга да чуя и неговата лична мотивация, но все пак нека да продължим с твоята лична мотивация. Защо ти продължаваш? Да, до тук ясно, но защо си мотивиран да продължаваш лично за тебе? Сега има няколко причини. Първата причина е... Това е битка, да уточним, това е битка за страната. Естествено. Ние водим битка да отвоюваме свободата на нашата родина, защото в момента свободата е изключително привидна. Какво имам предвид? Привидна е, защото ние приличаме по-скоро на колония, отколкото на свободна държава. За какво се иди реч? Първо, в парламента се взимат основно решения, които са изпуснати от Европейския съюз, от Европейския парламент. Тоест, така наречените директиви. В момента Европейския съюз се е превърнал в една имперска единица с център Брюксел, в която една госпожа, заедно начало на Европейската комисия, госпожа Урсула фон дер, айде да не сбъркам там нататък фамилията. Дама на спомена, тя не обича. Да, която много обича Възраждане, редовно споменава, нали? Тази Европейска комисия и в този Европейски парламент се взимат решения, които след това всяка една държава членка трябва да, как да кажа, да внедри или имплантира, както казват, чуждия термин, който използват нашите родни евроатлантици, се нарича транспониране на Европейската директива в нашето законодателство. Фактически ние внедряваме закони, които са приети в Европейския парламент, т.е. не ние, а евроатлантическо мнозинство, което управлява държавата, защото ние много често от Възраждане сме против, защото повечето от тези законопроекти не са дневния ред на българското общество. Тези законопроекти не изпълняват желанията на българския народ. И тези, някои от тях дори са очевидно вредни. Единствено ли са противопоставени на това? Ами да, бих казал, че на 95% сме ние основно. От време на време БСП се включват. Има такъв народ рядко. Те имат, нееднократно са казали, че и те подкрепят цяло евроатлантическия път, така да се каже, каквото и да значи това нещо. Питам те, за да са максимално обективни, за да може, защото, нали, в крайна сметка да се чуи
че ние сме хората, които се борят и от време на време някакви хора, които имат интерес, да подкрепят. Точно така. Ага. Като цяло партия Възраждане е единствената политическа формация, която обективно гледа на нещата и подкрепя добрите предложения, независимо от къде идват. Дали са от Има такъв народ, от БСП, от ГЕРБ, от ДПС. ДПС рядко те имат добри предложения, тук трябва да отбележа. Колкото и неприятно да има на някои хора да го чуят. ПДБ също рядко имат добри предложения, но като цяло ние подкрепяме това, което остана от тях, в крайна сметка, но като цяло подкрепяме добри предложения, които са в полза на българския народ и тук мога да изброявам много такива предложения, които сме подкрепяли. Естествено, ние сме най-дейната група в парламента отново за пореден път и имаме най-много предложения и най-много законопроекти в внесени в Народното събрание. Естествено обаче нашите законопроекти много рядко стигат до пленарна зала, защото мнозинството пречи за това нещо. В крайна сметка беше важно да стане ясно какво ме мотивира. Една от причините, както казах, е, че Европейския съюз в момента действа като имперска единица, налагани едни директиви, които не са в дневния ред на българското общество. Второто обаче, най-важното нещо, което на мен ми дава мотивация да работя и сили най-вече, защото ние се сблъскваме всеки ден с трудности, които обикновените български граждани няма как да разберат или да усетят. Натовареността вътре в Народното събрание е изключително голяма, естествено за тези, които искат да работят, защото другите политически формации идват едни хора, които натискат едни копчета и се тръгват. Така са им казали, примерно, посолството и те натискат копченцето и се тръгват. За хората нищо. За хората не се говори, няма смисъл. Хората биват ощетявани. Давам примери, например, нещо, което много малко хора знаят и много малко се говори по телевизията, е изключително важно и стратегическия проект, така наречения АЕЦ Белене и сега новите два американски блока в АЕЦ Козлодуй, които трябва да се строят. Тоест, евроатлантическото мнозинство унищожи проекта АЕЦ Белене или се опитва да го унищожи, като иска да продаде реакторите, двата руски реактора, които имаме в Белене. Целият проект, за да бъде завършен АЕЦ Белене, струва около 10 милиарда в момента на поднешни цени. В същото време се взе решение още в 48-то Народно събрание, което и в 49-то Народно събрание беше препотвърдено и в момента даже бяха сключени договори. 50 милиарда лева да бъдат построени два американски реактора в АЕЦ Козлодуй. Което е, сами разбирате, между другото чека е отворен, сумата може да достигне до повече от 50 милиарда. Което сами разбирате, виждате, че това е пладнешки обир. Това е точната дума и това всеки един български гражданин ще го плаща. Само, че това нещо много-много не се говори по телевизията, нито се казват тези цифри. Просто се казва, че тук сега ще дойдат американски инвеститори, които ще инвестират, нали, ще построят двата блока на Козлодуй. Аз се съмнявам даже, че въобще ще ги започнат, защото като знам колко пристигнаха чертежите за самолети, толкова най-вероятно ще не дадат и реакторите от АЕЦ Козлодуй. Но най-важното, което ме мотивира мен лично като човек е, когато срещна български граждани на улицата, хора, които ни кажат хора, които ни казват някой път, особено по-възрастните са по-емоционални, със сълзи на очи, продължавайте все така, борете се за родината, борете се за народа, само вие сте надеждата. Все повече хора стават тези, които ни срещат на улицата и го казват това нещо. И мен лично това ми дава сили да продължавам. Добре, казваш все повече хора. Обаче България казват, че има демографски проблеми. Той не само го казва, той се вижда. Въпросът е как може да се справим с този проблем, който е все по-задълбочаващ, а той е пропаст. То не е проблем, то стана пропаст. Как можем ние да се справим с това? Да, ние от самото начало от Възраждане казваме, че това е един от най-големите проблеми в българската държава. Защото
Значи на, пре, така наречения преход, който последните 30 години вече все сме в преход, така да се каже. Все не достигаме тази демокрация, горе-долу е като социализма, който никога не достигна комунизма. Този преход, който се случва в нашата родина, ние вече загубихме над 2 милиона българи. 2 милиона в момента са извън нашата родина. Ако беше толкова хубаво, толкова щастлив този демократичен преход, нали, в който се намираме, в който няколко мафиотски групировки разпределят богата на нашата родина, най-вероятно нямаше да се случи този демографски срив. И сега е много трудно да се каже, нали, точно конкретна мярка. Защото демографската картина, пъзела на демографската... Всъщност демографията трябва да я разглеждате като един огромен пъзел, който в момента на масата е разбъркан. И вие трябва да... И ние всички всъщност. Не хората, не, но всички заедно. Не само ние от Възраждане. Да. Нали? Всички политически формации, всички българи в държавата трябва лека по лека да намерим общо решение. Този пъзел трябва да се подреди заедно с общи усилия. И тук трябва да кажем, че той е съставен от много части, всяка една част е от една картина. Например, давам пример, икономическите проблеми в държавата, здравеопазване, социалната тема, социалните проблеми, инфраструктура и така нататък. Всичко това оказва влияние върху демографията в държавата. Правосъдие, най-вече корупция, правосъдие. Това също е част от демографските проблеми. Защото хората, които бягат от нашата родина, не бягат, защото тук е много хубаво, а също така не бягат, защото много искат да живеят в чужбина. Има и такива, нали, естествено, които, примерно, са си харесали някоя държава. Искат да кажем, ни 10% са това. Ми 10-20% няма значение, но те са младсинството. Изпитахме малко проблеми с интернета, да са живи здрави операторите. Надявам се сега нещата са наред и да продължим, така да го кажем, да продължим. Бяхме стигнали до това, че има хора в чужбина, които са, както споменах, има едни 10%, защото така им харесва. И връзката може би тогава се разпадна. Та Георги тръгна да казва, че в крайна сметка принудата е тази, която кара хората да идат в чужбина. Основният процент от хората са там поради икономически причини, както бях тръгнал да говоря. Заради прехода през последните, така наречения хубав преход, 30 годишен, който, както при комунизма, пак го казвам това нещо сега, не знам дали се остана в предходния запис, както по времето на социализма, по-точно гонихме комунизма, така и сега 35 години преход към демокрация, още не сме стигнали демокрацията, защото има тук в момента в нашата родина две политически формации, които имат обръчи от фирми, които измъкват целия ресурс на държавата. Това са ГЕРБ и ДПС, няма ясно на целия български народ. Така че предполагам, на всеки един човек трябва да му е ясно, че в нашата държава демографския проблем не може да се реши с примерно едно или две предложения в Народното събрание. Да, това е сложен процес. Е сложен процес. Чувал съм за държави 50-60 години име от него да възстановят, така да го кажем, демографския проблем, който е бил създаден поради война, икономически глад и така нататък. Точно така е. При нас в държавата има над 2 милиона души, които са извън родината ни и ние трябва по всякакъв начин да направим така, че да ги върнем тук. Естествено, в момента ние можем да си представим демографската картина като един голям пъзел на масата, който е разбъркан и всяко едно парченце от този пъзел ние трябва да го подредим. Ние всички казвам, нали, целият български народ, защото всеки един от нас трябва да участва ден. Защото ние от партия Възраждане можем да предложим всякакви неща, като идеи, но всеки един от нас трябва да работи дейно, за да се постигнат тези неща. И тук проблемите са икономически, здравната картина на българските граждани е важна, също социалния статус, социалните проблеми на българското общество,
корупцията и мафията и проблемите в, правосъдието, така да се каже, също играят огромна роля, тъй като много хора пък бягат точно заради това, защото не могат да видят адекватно решени техните проблеми от правосъдната система или няма наказани през тези, през този тъй дълъг преход, пък всеки знае, че доста хора са се облажили от него, така да се каже, меко казано. Така че, за да се случи цялото това нещо, естествено партия Възраждане, за да реализира своята програма, най-малкото трябва да има мнозинство в парламента или да успее да обедини други политически формации, които заедно да погледнеме по-сериозно върху тези проблеми. Защото само увеличаването, примерно, на майчеството или увеличаването на помощите или увеличаването на пенсиите като отделни елементи, да, те са важни, но като цялостна картина ние трябва да имаме, както каза и Георги преди малко, 5-10 години поне напред идея какво трябва да се случи в нашата година и да се всяка политическа формация да работи в тази посока, т.е. да имаме план в тази посока. Но най-вече и най-важното е, трябва да направим такива икономически условия, за да запазим хората, да имат работни места, да имат адекватно европейско заплащане тук в нашата година, защото в момента това е основната причина да бягат хората. Също така и да се подобрят условията на труд, защото само в миналата година, за миналата година излезна един доклад на Народното събрание от Министерството на труда и социалната политика, в който доклад се казваше, че има над 330 000 сигнала към инспекцията по труда. Огромна част от тях са за лоши условия на труд, което показва, че явно и българските граждани, това е една от причините да търсят по-добри условия на труд. Тоест, освен ниски доходи, има и проблеми по време на работа. Не стига, че ни им плащат, а ги мачкат. Ами, в общи линии това показва статистиките поне. Пък и всеки един от нас най-вероятно се е сблъскал с лоши работодатели или надявам се по-малко да са станали с времето. Но процесите са, трябва да се дисциплинират хората както и като работници, и като работодатели. Тук говорим изцяло за икономически активните хора, не така? Точно, за тези, да, които са от 18 до 65 годишна възраст. Работещите. Въпросът е, че в чужбина има страшно много работещи. Как можем? Как да ги върнем? Имаме ли визия как да върнем тези активни хора? Значи, първото, което аз, както казах, особено за регионите в нашата родина, които се обезлюдяват усилено, примерно в област Кърджали такива са региони като Ардино, Кирково, Крумовградско, има населени места, които буквално са изчезнали от картата, т.е. са станали села призраци, примерно. За да успеем да върнем хората или да ги задържим поне тези, които са останали тук, трябва държавата да създаде специални икономически зони, за да могат частни инвеститори. Т.е. тук говорим тези общини не да се превърнат в данъчен рай за фирмите, а примерно да се прецени стратегически в коя община, каква индустрия може да се развива. И фирми, които имат желание да инвестират в подобен тип индустрия, да кажем дърводобив или животновътство или земеделие, тези фирми да имат специални данъчни облекчения. И тук е... Тоест ти предлагаш диференцирано данъчно облагане според регион? Точно така. Партия Възраждане има много идеи в политиката за данъчното облагане. Например, също една от идеите ни е да имаме данъчно облагане за семейства според броя деца. Т.е. колкото повече деца имате, толкова повече данъка ви намалява. По този начин също се стимулира демографското развитие на държавата. Да, но това не стимулира ли определени други култури, които имат по-много деца? Не, защото все пак трябва да работите, за да имате данъци. Разбира да се, разбира се, така е. Държавата. Тоест, ако гражданите са дисциплинирани, ние тук не разделяме, това е много важно да се каже, ние от Възраждане не разделяме българските граждани на
по етнос или по религия. За нас всеки един гражданин в нашата родина България, щом има българско гражданство, е част от българския народ. И ние се отнасяме равноправно към всеки един, стига той да спазва законите на държавата. Естествено, за нарушителите трябва закона да е еднакъв, независимо дали е богат, беден, дали има власт или няма власт, дали има някакъв специален социален статус, защото тук виждаме, че напоследък така има едни европейски идеи, които, нали, едни са по-равни от други. Дипове. Да. Имаме си дипове. ВИП общества или ВИП персони с специални ориентации, които им се нарушават правата, пък никой не им е нарушил правата, но така да не влизаме в такива детайли. Не, това е нещо, което дразни. Значи, традиционно ние сме едно дълбоко религиозно общество, независимо от религията ни, и ние спазваме стари културни разбирания, имаме стари ценности, имаме морал. Аз смятам, че българите, ние няма да допуснем това, което е в Западна Европа, толкова лесно да дойде тук с тези определени випове, да ги наречем. Да, българското общество все повече се съпротивлява на налагането на така да се каже, чужди традиции, култури или ценности. Защото ние сме малко или много консервативен народ и обичаме си традициите. Ние от Възраждане смятаме, че българското семейство, традиционното българско семейство е основна градивна клетка на българската държава. И точно заради това трябва като държава и като народ да поддържаме това българско семейство. Тоест, за това ние смятаме, че трябва да имаме специална политика към българското семейство и точно заради това трябва да лансираме такъв тип политика, което да подпомага българското семейство и неговото развитие, съответно да има повече деца, за да можем да преодолеем демографските проблеми в държавата. Добре, имаме ли такъв пример от Запада или нашето е уникално, което ще го създадем като модел за да си върнем държавата? Ами не, има подобни примери. Между другото, в много други държави в Европа в момента вече има политически формации, които мислят като нас абсолютно по същия начин. Ето сега мога да кажа няколко думи за Европейския съюз. Ние смятаме, че Европейския съюз в този му вид представлява заплаха за европейската култура и европейската цивилизация като цяло. Европейския съюз не е лоша идея. Идеята за създаването на Европейския съюз и за свободен икономически съюз за търговия в Европа между държавите, както е основната цел и идея на този съюз, е добра. Но той се изроди с времето и той се превърна в, както казах вече, имперска бюрократична машина, която са кове закони, които се налагат в държавите, които нямат нищо общо с търговията и с движението на хора, стоки и капитали. И тук е тънкият момент. Хората трябва да разберат, че ние не искаме унищожението на Европейския съюз, а просто да се променят вътре условията и начина на работа в Европейския съюз. Защото ние трябва да запазим като държава своята идентичност, своята свобода, но не пречи да търгуваме и да се движим в Европейския съюз свободно с другите държави. И точно това е идеята и смятаме, че имаме доста партньори вече в това отношение, други политически субекти в други европейски държави, които след тези избори ще влезнат в Европейския парламент, както и ние ще имаме определен брой представители, с което смятаме да изградиме дори собствена група. Т.е. група, която да започне началото на възраждането на Европейския съюз отвътре. Тоест, ние ще имаме съмишленици, цяла група в Европа, която ще промени Европа. Точно така. Европейския съюз и Европа като цяло. Мисля, че това всички хора очакват. Дори да не го разбират отново, очакват го. Ами аз съм сигурен, че голям процент от българските граждани, пък и не само българските, да, от европейските граждани, вече виждат проблемите, които са натрупани с времето от така наречените либерални общества или либерални партии, които довеждат до централизирането на Европейския съюз в Брюксел и ръководенето от там буквално на държавите, което е, леко казано, недопустимо,
Това е един имперски механизъм за ръководение на света. В интерес на истината, Европейския съюз не е прецедент. Значи ние знаем, че това е третия опит за Европейския съюз. Първият икономически съюз през 70-те години създаден. Тогава дори е наречен, защото там фиксират отново валута, измява в тунел. Тоест има отклонение от минус 0,25 плюс 0,25 и валутата, да кажем, е фиксирана. Но това върви на една огромна инфлация. И тогава Ирландия доста дръпва назад. Този съюз се разпада, след това се опитват отново да го правят и отново не успяват. И това е третия опит, който EQ-то е универсалната единица. Предполагам хората го знаят, но все пак е хубаво да се уточни, че от третия път стигаме отново до същия проблем, който са имали тогава, само че сега е по-бавно. Сега се случва поради други причини малко по-забавено. Не знам дали се съгласен с мен, аз като икономист съм го учил това нещо в историята на икономиката, по икономически теории. И реално виждам това, което много бързо се е случило в началото за 4-5 години, после за 8 години и сега горе-долу го виждаме за 17 години вече в България. Отиваме отново там, където са стигнали те. Да. Към поредното разпадане. Ами, за съжаление, натам вървят нещата. Точно заради това трябва да се оформи една група от консерватори, които да стабилизират нещата в Европейския съюз и да намалят този подход, който се прави в момента, за да може Европейския съюз да придобие една форма, която е замислена като първоначално като търговски съюз между народите и свободното движение на хора и стоки и капитали. Надявам се, че това нещо ще се случи, защото все повече българи вярват в Възраждане. В Германия все повече хора подкрепят алтернатива за Германия, с която имаме тесно сътрудничество. Също имаме с много други държави, с Франция, с Словакия, с Словения, с Румъния. А с страни извън Европа? Да, и с страни. Поддържаме контакти с сръбски партии, с швейцарска партия. Поддържаме също. Швейцария? Да, с Швейцария. Тази демократична страна? Да, с която не приема еврото, въпреки че имат два мисля, че неуспешни референдума за въвеждането му там. Най-вероятно швейцарския народ е много глупав, нали? Защото някои евроатлантици се опитват да изкарат всички, които не желаят еврото или желаят да запазят собствената си валута, глупави хора и не разбиращи от икономика. Явно и швейцарците са такива, защото и те не желаят, обаче това не им пречи, нали, да са водеща икономическа сила в Европа. Аз бих добавил също, че всяка глупава и екстравагантна идея е нещо съвременно, което ние използваме. Някога е била такава, глупава или екстравагантна. Така че сега, ако за тях сме глупаци, след 2 години, когато вземем властта и вземем Европа, ние ще сме правилните хора, защото ние ще го направим както е в нормалната човешка еволюция, както нещата трябва да се случват нормално. Според морал, религия и ценности, които са надвижили толкова години. Само с едно ще няма да се съглася с тебе, че няма да вземем властта след 2 години. Аз ще вземем, може би, още на тези. Аз визирах Европа. А, Европа, да. За Европа, да, за Европа ще ни трябва малко. Нека по-мащабно да мислим. Говорим за Европа. България вече е спечелена. България е спечелена, защото все повече български граждани отварят очите си и виждат истината, че само единствено Възраждане работи за тях. Работи за българските граждани, работи за българския народ и е част от българския народ, защото всеки един от нас познава проблемите на българския народ и не е скъсал връзката с него. За разлика от така наречения политически елит, който вече осъществява този дългогодишен преход. И ти си всеки ден сред хората, и ние сме всеки ден сред хората. Виждаме ги, говорим с тях. Ние сме единствените, които сме с тях. Да. Едни други казват, че с хората, ама... Да. Ама истината е, че ние сме с хората всеки ден. Така е, ние сме всеки ден сред българските граждани на терен. Срещаме с тях, раздаваме агитационни материали, говорим за техните проблеми. В общи линии те са идентични в всяко едно кътче. Проблеми с намирането на работа, с заплащането, с ниската заплата. Естествено, ние вече 17 години сме в Европейския съюз и въпреки това нямаме този стандарт, дори не достигаме този стандарт, напротив, все повече се отдалечаваме от него. Когато влизахме в Европейския съюз, бяхме около от 5 до 7 пъти по-бедни от европейските граждани, сега достига до 10 пъти на тази
тази граница. Все повече се отваря и ножицата вътре в родината ни, между богатите и бедните. Има една прослойка от, сега не знам, може би около 5-10% от гражданите, които имат достатъчно средства или така бих казал, че са заможни, но има голям процент, над 50% от българските граждани имат много ниски доходи и едва оцеляват. Статистиката показва, че повече от 350 000 пенсионери са под прага на бедност, което е пълен абсурд. И имаме много проблеми, които трябва да решим. Имаме решение за тези проблеми от Възраждане, така че смятам, че натрупахме доста богат опит през последните три парламента. Смятам, че сме готови да управляваме българската държава. Въпросът е българският народ да даде своето доверие на 9 юни. Българският народ има надежда в нас, ние не бива да ги предаваме. Това е най-важното. Значи аз предлагам да видим има ли въпроси, ние да зададем въпроси, защото все пак се надявам да имаме и зрители, които да... Валентин Йорданов, виждам, че има въпрос. Значи това е мой бивш съкратерант от Бургас. Той замина живее в Германия. Беше тук полицай, завърши право и замина живее. Значи той задава въпрос, кога възклицанието на Левски народе с въпросителни ще стане с удивителни? Ами това зависи от българския народ. Не само от него, това зависи от управляващите. Когато имаме начало на държавата хора, които мислят за проблемите на българския народ, когато имаме хора, които на първо място поставят традиционните ценности на българската държава, на първо място поставят образованието на българския народ, на първо място поставят неговите проблеми, преборят се с корупцията, с далаверите и с схемите, тогава ние ще имаме и народ, който ще осъзнава мястото си в, както в Европа, така и в света. И тогава ще можем да бъдем една държава, която бива водач на другите народи и показател на пътя и прогрес. Точно тогава българският народ ще осъзнае своето значение и своята мисия, както в момента предаваме от мисия Кърджали, да? Да, своята мисия на този свят. Той е да бъде един от водещите народи, както сме били преди векове наред. И както всеки един от нас казва гордо, какви царе сме имали, какви постижения сме правили, как сме били създатели на европейската цивилизация, както и културна, така и икономическа цивилизация в Европа, водеща цивилизация, нали, в Европа. Може би тогава ще успеем да обърнем въпросителните в удивителни. Надявам се Валю да е доволен. Тук е един друг въпрос от Елчо. То е какво е мнението за околовръстния път. Значи околовръстния път е много дискутирана тема. Ти знаеш, повдигал си я многократно. Тя е като сметището. Неизчерпаема е. Околовръстния път имахме, знаеш, имахме и предложение, което да е алтернатива. Сега наскоро един голям лидер обеща околовръстния път да прави пак. Ясно е, че трябва кой да има отново, за народа. Кой отново обещава, само да ме припомниш? Бащицата. Беше в манастира и обеща пак околовръстния път да прави. Значи всеки път обещават, вече 12 години стана тъс работа, нищо не се случи. Та нека да сме обективни за околовръстния път. Какво е диреджето, ако мислим за там? Само пак да те поправя, дай да наричаме хора, които са мразени от народа бащици. Ами те така го наричат сега и... Значи ако ГЕРБ искаха да направят околовръстния път, до сега щяха да са го направили поне 100 пъти. И аз така мисля. Само че те не желаят, както и ДПС не желаят, и това е ясно заради няколко магазина и 2-3 бензиностанции и няколко икономически интереса и хотелчета са накарали целият поток от туристи да минава през града, което е пълен абсурд. И заради това страдат всички граждани на Кърджа. Само че не знаем защо те продължават да гласуват за политически формации, които не желаят да решават техните проблеми. Тези проблеми естествено не са само и проблеми на град Кърджали. Те са чисто стратегически, транспортни на държавата. Защото няма как един областен град, който е транспортен коридор, защото да не забравяме, че това е транспортен коридор, който свързва
транспортен коридор номер 8 или 9, мисля, 9 че беше. Мисля, да, че 9 беше, в да. момента по памет така говориме. Този транспортен коридор свързва северна от Румъния, минава през, т.е. от Северна Европа, минава и през Румъния, през България и стига до Гърция. Та е абсурдно, първо толкова години няма магистрала построена, няма тунел по Чипка построен, кой ли ни обещаваше такива неща, пък камо ли околовръстен път на Кърджали. И тук е тънкият момент, че ние можем да реализираме този инфраструктурен проект, защото ние не сме обвързани икономически с абсолютно никой. Партия Възраждане никога не се е обвързала икономически с никого, зад нас не стоят олигарси, чужди посолства, колко ти да го изкарват, нали, по телевизиите, нали, че имаме, че една или друга държава стояли зад Възраждане, няма такова нещо. Ние имаме пълната политическа свобода и волята да реализираме този проект, защото знаем колко е важен за Кърджали. Аз като човек, който, нали, пак казвам, съпругата ми от тук, и редовно идвам в Кърджали, знам много добре колко е важно това. Не, ти дори да не си от тук, ще направи впечатление за дръстването, в което висиш. Това, че ти не можеш да минеш, не можеш трафика да заобиколиш, както се казва. Сега Самет Мустафа задава един много хубав въпрос. Имаме три открити мини за добив на злато. Да. Там тези мини са на концесия. Да, те плащат някаква сума, някаква такса на държавата. Въпросът е, това нещо достатъчно ли е, правилно ли е дадена, договорена, какво може да се направи така, че България да печели всъщност цялата работа. Да, може да нямаме много хала за добиването. Но по някакъв начин държавата трябва да се вземе своето, защото това е злато. Това не е да купаеш домаци, дето се вика. Сега, първо трябва да се знае, че всяко полезно изкопаемо в нашата родина е единствено собственост на държава. И идеята за даване на концесии дори е малко или много национално предателство, ако е в такъв процент, в който се прави в момента. Защото не знам дали българските граждани знаят, но под 2% е сумата, която плаща концесионера от добива на полезни изкопаеми. Разбирате колко малко е това, нищожно и би казал пълен абсурд. И как е допуснато това нещо с времето, за мен това е директна корупция. А дори ако се дават концесии на чужди компании, които да добиват ресурс, минимума, който трябва да се дава като концесия, това е 50% от добив. Тоест 50% остава за българската държава, 50% за чуждата компания. И това е като минимум условие. Тоест тези договори трябва да бъдат предоговорени. Да не кажем, че ние трябва да се изкопаваме, ако решим да копаеме, естествено, полезните изкопаеми на родината си, т.е. това трябва да бъдат държавни предприятия. Подчертавам, държавата не може да бъде добър стопанин, а не както ни се насаждаше години наред, че може да бъде лош стопанин. Държавата може да инвестира в добива на полезни изкопаеми, на собствените си ресурси, защото те са на целия български народ и печалбата от тези ресурси трябва да се използва за благото, единствено и само за благото на българския народ. И тук каза, нали, че ноу-хау технологиите, нали, те могат да бъдат закупени. Има технологии, които могат да бъдат закупени и да бъдат реализирани в българската държава. Прав се за това, да. Има такива възможности. И ще има държави, които имат интерес да ни продадат, с някакво участие вероятно ще искат, което е нормално. Да кажем, не 100% не е задължително, не е задължително. Аз мога да кажа между другото нещо, той което, е договорки, да. което хората между другото може да са забравили, но ние имаме Минно-геоложки университет в нашата родина. Имаме пак и много добри специалисти. И през годините сме имали много добри специалисти. Все пак, да кажем, примерно в Хаско област, град Маджаро беше изграден като миньорски град. Да, да. Град Гурково също. Равнево. Имаме много миньорски градове в нашата родина, които на времето са се разраствали, оформили се като миньорски центрове и родината ни е изкопала много ресурси, които се са използвали в индустрията. Това трябва да възстановим като цяло, защото ние от Възраждане смятаме, че
в тези региони държавата също трябва да се намеси. Ако няма частни инвеститори, държавата трябва да създаде работните места и по този начин съответно да помогнем за запазване на, на регионите, т.е. за да задържим хората в регионите или да привлечем хора от, от чужбина да се върнат да работят в тези региони, естествено като се предоставя едно добро заплащане. Аз мятам, че ако ние копаем сами ресурсите, които, които има нашата родина и, и ги преработваме тук в родината си, а не да ги изнасяме като суровина. Имаш предвид не само суровина, а пълен добив, пълен кръг да затворим. Точно така, да затворим цикъла на производство. Аз като инженер знам как стават тези неща. Да. Тогава ние ще взимаме високата стойност на, на продукта, който произвеждаме. Висока на добавена стойност, да. Точно това така, е най-важното. Като економист пък знаеш да, много добре е... как се случват нещата в економиката. Тоест инженерната работа върви ръка за ръка с економическата, т.е. ние създаваме продукт. Крайният продукт някой трябва да го пласира с най-добра оценка и да печели държавата и не държавата, хората в държавата. Точно, всички хора. Тоест тези, да. Тези естествено тези средства ще се използват за развитие на промишлеността. Оттам нови работни места с все по-високи заплати и това ще даде, даде една възможност да развием съответните региони. Ето това иска Възраждане. Аз също заради това се присъединих, защото виждам реалистични цели. Нещо, което искам да добавя за добива на злато и металите. Значи от мой, да окажем добър приятел, знам, че златото не е това най-ценното, което добиват. Има доста по-ценни метали, които дори не са описани в концесиите. Ами да, между другото казват, че сме доста богати на... Между другото те плащат само, доколкото знам, злато и мед и още 2-3 метала. Имало някои доста по-ценни. Материала, нали, така да го кажем. Има платина, палади, точно лития, за палади става, лития да, е много да. Ценен в момента, не знам в какви количества успяват да го добият тук в нашата родина. Заради батериите, както знаете. Да, да, да. Но има и, и други неметални полезни изкопаеми, които има в, които има в нашата родина и тук в нашия регион, нали, Кърджали. Да, аз съм работил нерудни полезни изкопаеми, добив на видове глини, да го кажем така. И, и ние имаме едно сиво, така ще го нарека сиво злато, което японците дори синтетично се опитаха да направят, понеже го нямат. Това е в цял свят изключително ценено, говорим за зеолита. Mm-hmm. Хората го използват, търсят го, обаче България популярност няма, има само спекула. И ти го казвам, че в Хасково, вашата болница, тази раковата болница, има спекуланти вътре, които продават на някакви безбожници, на болни хора, за нещо, което струва 3 лева, това ти говоря при 5-6 години, 3 лева те го продаха за 20 лева чашата. 3 лева разбира излизат около 100 чаши. Не мога да кажа за това нещо. Казвам го, защото аз работих в тази сфера и просто се сблъсках места и беше неприятно. Възможно е да има такава ситуация. Ми трябва да сигнализирате в прокуратурата. Сигнализирахме го, но не знам какво се случи след това. Да. Имаше... Ми, както много често се случва, всичко се покрива. Особено ако са намесени хора. Не, това го само го давам като пример за спекулата. То знаем, имаше и с олиото и с какво ли не спекуланти. Да, няма контрол. Контрол няма. Точно това говорим ние постоянно в Народното събрание, между другото. Там беше мисълта, че няма контрол. Тъй като аз съм член на Комисията по труда, социална и демографска политика и също така и по здравеопазване. Особено в Комисията по здравеопазване. Постоянно говорим за контрола и начина по който се разпределят средствата в здравеопазването, но може би някой друг път ще отделим повече време за тази да, тема, да, че да, тя да. Е много да. Широкообхватна, ако навлезнем там ще стане страшно. Ами, някакви въпроси от хората, ако има, защото не виждам сега, ако имате, мога да зададете, ако не, ще продължаваме нататък, тези включвания ще станат редовни, ще се срещаме, ще си говорим, освен на живо. Нека дадем на хората една-две минути, ако искат да напишат нещо. Да, добре. Аз мога да кажа, тъй като казахме за здравеопазването, нещо, което от Възраждане говорим вътре в Народното събрание постоянно и не само в Народното събрание, естествено по медии и среща с хора, че ние искаме да направим реформа в здравеопазването, а именно трябва да се прекрати тази търговия със здраве, която се извършва в момента в нашата родина. Смятаме, че тази практика е вредна, това не довежда до подобряване на здравния статус на българските граждани.
идеята ни в тази посока е, че първо българския народ трябва да има достъп до безплатно здравеопазване, до възможността да бъде прегледан в болница и лекуван, защото малко или много той внася здравни осигуровки за тази цел. И тук е тънкият момент. Каква е нашата идея? Нашата идея е, че частните болници не трябва да имат държавно финансиране. Държавно финансиране през здравната каса. Ако те имат желание да развиват частна дейност като здравеопазване, нали, т.е. да предлагат здравни услуги, нека си го развиват, нека си там създават търговия със здравето, както правят. Но държавните болници не трябва да бъдат частни търговски дружества, т.е. не частни, а търговски дружества, както е сега по закон. И средствата трябва да са насочени към тях, защото в момента на 2 милиарда потъват в частните болници, а тези средства могат да бъдат пренасочени към държавните и държавните да бъдат в пъти по-добри условия да дават, колкото в момента. Да си повишат конкурентоспособността и да станат равни на това, което уж частното дава по-добро. Точно. Много добра идея. Мисля, че ще тръгнем на сериозна война с такова решение. Но толкова се случи, ще е нарушим, за хората. Ще нарушим доста интереси, частни интереси, но това е в полза на българските. Това е правилният път. Това е правилният път, определено. И между другото, това го казваме не просто ние, българските граждани, с които се срещаме, защото те го искат това нещо. Така е. Аз също познавам човек, който е на абсолютно същото мнение, че частното трябва да се частно и не може да среща само държавни поръчки и на държавни пари. От болниците. Конкретно за болниците ставаше дума. Защото беше казус, човек се беше сблъскал с кръв, трябваше да се намери за него. Много така помогна му, справихме се, но точно това нещо, което ти каза, държавата не бива да плаща на частните клиники. Ами, пътеки. Ние имахме, между другото, въпрос към министъра в това отношение за търговията с кръв, която се случва пред болниците. Да, И тогава министъра ни отговори, че нали, ще предприемат някакви мерки, ама няма ли много законови възможности. Ами как едно време, примерно преди 89-та, в така наречения лошия социализъм, нямаше такива проблеми с и винаги имаше резерви от кръв, а сега в така наречената демокрация или преход, защото ние все още не сме достигнали великата демокрация, ние виждаме, че няма свобода на словото, че нямаме основни права. Чуват се гласове, че вървим към нов фашизъм. Така говорят. Така говорят. Не го казвам аз. Навсякъде за не, аз ще го кажа. Това в момента, която не бутат евроатлантическото мнозинство, е един розов фашизъм. Да, казвам. Така че, защото все повече ограничават правата на хората. Между другото, има в момента в Европейския съюз, не знам до къде е стигнал, имаше едно предложение, което в Европейския парламент, не знам дали вече дори не го приеха, в който под думите, че ще запазят свободата на словото, ще ограничат медиите все повече и ще има все повече цензура. Стъпките в тази посока са много. Например, дори в Фейсбук все повече ограничават, ако забелязвате. Едно време, примерно, ние когато още не бяхме в парламента и пускахме от наши страници, даже от моята лична личния профил. Имаш предвид, както сме ние в момента на живо. Да, точно така. Да. Се пускахме разни протести, видеал протести или изказвания на някакви хора и така нататък. Достиганията бяха огромни. Сега през Фейсбук, както виждате, в момента много са ограничения. Алгоритъм е много ограничен. Да, много ограничен алгоритъм. Например, мои видеа преди са достигали до 40-50 хиляди човека. Така беше, да. И лайкове, стотици хиляди дори съм достигал лайкове, а сега в момента достиганията са до 100-200 лайка достигаме и примерно достигам до няколко хиляди гледани. Което... Сега моят пример е за 24 май, този национален празник, огромен на българите. Mm-hmm. Аз снимах, знаеш, снимам редовно с дрона, отразявам и за хората в града. Значи гледаха го много уж всичко, гледания и достигането са 10 хиляди. Да. 10 хиляди са град, област дори Кърджали, защото и други области гледам, че има. 10 хиляди. Алгоритъмът е сменен по някакъв начин, който
заглушава неудобните ли да кажа? Ами, по-скоро е направен повече да се плаща, нали, да И това го субсидираш има, на да. платформата и тогава достига до повече хора. Явно това е идеята, Да. по-скоро с комерциална цел вече Винаги, да, той се е изкривил ние Фейсбук. след време ще минем на друга платформа, нали, във Facebook, нека хората да се запознаят, че ни има, че тръгваме и когато дойде времето, ще минем в YouTube или в друга стриминг платформа, може живи чатове, просто сега нямах толкова време да се подготвя като техническа обезпеченост. Ами аз те поздравявам, между другото, че имаш възможността и отделяш от свободното си време да се опитваш да информираш българските граждани. Надявам се, че така ще успееш да развиеш все повече тази. Да го развим. Аз смятам да Да, аз ти участваме. помагам Сега силно. този път е с тебе. Другия месец, да кажем, ако нямаш ти възможност или нещо си заед или такова, с Анета и с Мустафа ще го направим. Ще има различни хора. Ще идват много хора, които са общински съветници, които са политици по някакъв начин, които споделят нашата идея, които виждат Мисия Кърджали като едно място, което се чувстват свободни. В което могат нещата да бъдат казани както са и да бъдат показани както са. Не розови, не стениски и с пропаганди. Просто както са. Така ще бъде. Това мисля, че е достатъчно като, така, като за първи епизод пилотен, въпреки малките технически трудности, които изпитаме, смятам, че хората могат да го прегледат, аз ще го кача и да споделят вижданията си, мненията си, предложенията си и да продължаваме напред. Само искам да добавя накрая за финал и аз нещо. Много е важно да изберем свободата, защото повече така не можем да продължава нашата родина. Затова призовавам гражданите да гласуват с номер 12 на предстоящите избори, защото партия Възраждане е политически инструмент в ръцете на българския народ. Политически инструмент, с който ние трябва да отвоюваме нашата държава от хората, които са назначени от посолството. И тук трябва да добавя нещо, да алармирам, защото най-вероятно сте видяли, че вчера беше Столтенберг в България, шефа на НАТО, да уточним, нали, който призоваваше неофициално, излезна и с декларация Асамблеята на НАТО, излезнаха с декларация, че призовават да се нанасят ракетни удари от Украина по позиции в Русия. Това означава задълбочаване на военния конфликт, а не на решаването му. Това с въоръжението, на което им се дава на Украина, да нас удари по Русия. Точно така. Другото нещо, което най-вероятно се е опитал да притисне Столтенберг, нашия служебен министър, аз не мога да кажа, че е наш, между другото, но това е друга тема, служебният министър, който управлява в момента нашата държава, е най-вероятно натиска да се изпращат подразделения или войски, макар че се отричаше това от министъра, но малко се отричаше с не много убедителен тон, така да го кажем. Българи, внимавайте! Свободата ни, народа ни е застрашен. Идват тежки времена за родината ни, ако не излезнете масово да гласувате. Свободата можем да я гарантираме ние от Възраждане, защото ние няма да позволим нито един българин да отиде да се бие за чужди интереси. Българската войска трябва да защитава единствено и само суверенитета на българската държава и на българския народ. Ние от Възраждане желаем да има мир по света и знаем, че мир се постига само с преговори на маса, а не с тропане на оръжие и с въоръжаване на една или друга страна в даден конфликт. Конфликтите винаги се решават с диалог на масата за преговори. Всяка една война в човешката история, прочетете назад във времето, всяка една война се е решила на масата за преговори. Не е свързвала с унищожаването на един или друг народ. Това не е решение. И не мога да разбера как уж Запада, който Запада в този му вид под формата на НАТО, който говори за мир, че трябва да осъществява мир в Европа и в света, реално финансира, субсидира и подпомага с техника, с оръжие и с хора едната страна в конфликта.
така ли се решават проблемите в един конфликт. Затова, ако не желаете български войници да излизат извън граници, ако не желаете корупционния модел в държавата да продължава по този начин, ако не желаете чужди посолства да управляват родината ни, решението е само едно. Номер 12, Възраждане на 9 юни. И да знаете, купуването и продаването на гласове е престъпление. И това престъпление се извършва от тези, които не управляваха досега. Аз ще допълня, както в клипа ми, излез да гласуваш, от теб зависи. Благодарим ви и очаквайте ни скоро отново. Благодаря.